Тоо Muito feliz com essa oportunidade que tá. Много съм щастлив от възможността, която получавам да играя в лески. Благодаря на президента, всички директори и на треньора. Ще работя здраво, за да играя добре. Идвам в най-големия клуб в България. Почувствах се много щастлив от това, което говорихме с президента на лески. Надявам се да завоювам трофей с отбора. Трябва да вкарвам и по този начин да радваме феновете, което е най-важното. Физически не съм в най-доброто си състояние. Все пак е нормално, защото от 2 месеца не съм играл мачове. Тренирам самостоятелно. Смятам, че до седмица или най-много 10 дни ще съм готов и треньора ще може да ме ползва. Най-добре се чувствам зад нападателя. Ако обаче старшият треньор прецени, че трябва да играем с двама нападатели, аз бих могъл да бъда един от тях. Ако е един нападател, ще се чувствам най-добре зад него. Фази гол и да алегрия от този седок, което е импортанче.